Има какво да видите още за изкушенията в козметиката, затова не сменяйте канала. Ти почистваш маската Да. с нещо специално или може само с вода? Не, може и само с вода, може и с тоник, ако е поела изцяло. При някои кожи почти нищо не остава след маската, почиствам само с тампони с тоник. Ако е останала в повече, с водичка. След маската виждаме, че вече почти се е успокоила кожата. Зачервяването го няма. Няма го зачервяването. Пристъпваме към поставяне на ампула, която е пак според типа кожа. В случая клиентката ще бъде поглезена с ампула с китайска мандарина, която е с невероятен аромат и действие. Пак е силно хидратираща. Залагате на плодовите аромати. Да. Като е лято, да е лято. Със специален масаж ли? Да, със специален масаж. Ампулите, всички ние знаем, че те са малко не търпят на масаж, по-хидратантни са и много бързо попиват в кожата. Затова си позволявам, след като нанеса ампулата, използвам много леко масло, за да извърша масажната процедура. Това ли е последният слой, който нанасиш върху кожата от ампулата или слагаш? Да, и това е продукта, който вече със сигурност остава трайно върху кожата и върши работа поне в продължение на 2 до 4 часа. Което значи, аз съветвам клиентките да не се измиват, съответно да не ходят на фитнес или на плуване поне 2 часа след тая терапия. За да може хубаво да попива в кожата. Да. Ако работата изисква даден грим или нещо подобно... Няма никакъв проблем. Нямаме зачервяване, нямаме омазняване на кожата и нямаме нещо излишно, което да пречи на пудрата, фондиотена, дори и на професионален грим. Между другото, тази процедура е много подходяща за булки. Сватбите в този сезон знаете, че са доста. Спокойно може да се ожени маската. От тук направо на сватбата да отиде. Да, ето кожата няма омазняване, няма никакви видими следи от нещото, което сме и направили. Няма никакъв проблем. Специално за нейната кожа, така до момента както работиш, кога би препоръчала да дойде пак на подобна процедура? Бих и препоръчала още следващата седмица, но за кожи, които всяка седмица се поддържат с различни процедури, може да се прави спокойно един път на месеца този тип процедура. За кожи, които не се поддържат, е хубаво всяка седмица. След като приключиме масажа, който е изключително релаксиращ, поставяме крема. Даже аз препоръчвам да се постави крем с отцветяване, т.е. тя да си тръгне, абсолютно готова да излезе навън с този крем, който е с тен.
Да кажем и нещо важно за кожата на лицето, което малко така не е във връзка с тази процедура. Твоята препоръка за защита от слънцето, какви кремове и какви фактори е хубаво да се използват това лято? Аз препоръчвам естествено висока защита, между 30 и 50, зависи къде си прекарваме времето. 30 за града, 50 за морето и планината. Хубаво е да се използва лечебна козметика, но аз не съм против и декоративната козметика с защитен фактор. Дори съм за и пудрите с фактор, които са изключително подходящи в жегите. Не омазняват и пациентите се чувстват много комфортно. Колко пъти на ден, ако сме на морето, е хубаво да си мажем лицето с защитен крем? Задължително се пренамазва на 3-4 часа. Защото продукта, влизайки в водата, дали е басейн или море, той се отмива, дори да е водоустойчив, част от него пада. И много често жени и мъже, които не спазват тези правила, се връщат от морето с петна, точно поради тази причина. Защото тук-там е паднал продукта, те не са се донамазали или са се намазали след... Да, и слънцето вече ги е докоснало и се получават тези петна. Хубаво е и по време на масажа да се приложат шиацу масаж или точков масаж, акупресура, което действа също релаксиращо на клиентката. Скъпи зрители, това беше нашето предложение за една хубава терапия за лице, която е препоръчителна през летните месеци. Ако искате и вашата кожа да изглежда добре, намерете време и варианти, за да се погрижите за нея. Лято е сезонът на купоните и на падането на задръжките. Море, плаж, красиви мъже и жени, свалки, емоции. Какво е летният флирт? Един красив летен спомен или поредната бройка за спорта? А може би вашата голяма любов? Как да сваляме бързо и при това с ефект? За това ще си говорим в следващите минути с специалиста по НЛП Иван Христосков и Галя Мотафова, консултант-психолог. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте. Здравейте. Така, съгласни ли сте с твърдението, което казахме в началния анонс, че 99% от мъжете не ги бивало много в свалките? Значи, бива ли ги или не сме прави? От нашия опит, който показва, да, правилно е. Резултатите са така. Това, което се случва, е, че хората не знаят как да реагират и не знаят как да постъпят. И обикновено това, което правят, е, че нищо не правят. Да. А това не е правилно. Точно така. За жените обаче нищо не казахме. Всъщност, дали те знаят? Кои са по-добри в свалките според вас в днешно време? Казахме, че мъжете много не ги бива. Бива ли ги жените? Или пък съответно и те имат какво да научат? Да, всъщност етологията е една специална наука, която се занимава с инстинктивното поведение, както при хората, така и при животните. Има ни заложени програми в нас, които ние непрекъснато следваме. И естествено жените да се справят по-добре в свалките, защото просто природата така го е заложила. Тоест, една жена първо подава едни сигнали, който от мъжките реагира на тези сигнали. Той всъщност неговата роля е да направи първата крачка. И правейки първата крачка, вече жената избира един от тези отговорили на нейните сигнали. Галя, ти съгласна ли си с това, че всъщност ние жените сме тези, които инициираме свалката? Абсолютно съм съгласна, защото това пак ще се върнем на природно заложеното в нас. Животните, хората не влизаме в сексуален контакт само тогава, когато трябва да се размножаваме.
Но дори и при животните, женската е тази, която показва, че е в овулация, че е в такъв размножителен период. Пак тя инициира контакта. Така че и при хората това е така. Жените сме тези, които ние подаваме сигнали. Жените сме тези, които проявяваме първи интерес. И тези, които окуражаваме мъжете, за да направят първата крачка към нас. А така, инстинктивно ли ги подаваме тези сигнали или пък може да сбъркаме, да подадем грешен сигнал на мъжа? Съответно да не го харесваме, той пък да си помисли, че напротив, ние го харесваме и да започне да атакува. Това, което искам да кажа е, че е много важна рамката на взаимоотношение, която искаме ние да поставим. Първото нещо, което във всяко едно поведение, независимо от това дали ще бъде флирт, независимо от това какво ще е човешко поведение, е ние да знаем какво целим с това поведение. Когато сме наясно с целта и с това, което желаем ние, тогава ние поставяме една рамка на комуникация. Тоест, ако не искате сексуален контакт, не подавайте сексуални сигнали, такива, които да предизвикат сексуален интерес. Добре, но няма ли да се съгласите с мен, че много жени, включително и мъже, така може би подават такива сигнали несъзнателно, защото им харесва да бъдат харесвани, да бъдат свалени, без да искат това да прерасне в сексуален контакт, съответно. Грешка ли е това? Значи, тези сексуални сигнали, те са неосъзнати. Тоест, ние ги правим без да ги съзнаваме. И за жените е много важно те да имат свита. Тоест, ако подадат сигнал, т.е. този сигнал може да не е конкретно към аз искам да имам нещо общо с теб на интимно ниво, т.е. може да има аз искам ти да ми бъдеш приятел и да си част от моята свита. За една жена е важно, колкото по-голяма е свитата, толкова тя е високо в очите на нейните приятелки. Ето тази дума ми хареса свита. Аз съм сигурна, че всяка жена си обича да има така свита от обожатели, без значение дали тя ги харесва или дали въобще иска да има нещо общо с тях. Нека да се спрем на тези сигнали, те са много интересни. Казвате, че така съвсем инстинктивно ги подава жената, но в какво се изразяват чисто физически поглед? Не знам, какво се изразяват всъщност тези сигнали, които жената подава към мъжа, когато го харесва или когато иска да бъде свалена. Може би от мъжката гледна точка или от женската гледна точка, чуем за как да започнем. И женската. Имаме този късмет днес. Добре. Всъщност сигналите са и при мъжете, и при жените. Просто... Първо да започнем, ако искате, от жените, след това при мъжете. Да. Съответно, какви сигнали дава жената, когато харесва един мъж? Сигналите са много. Женските сигнали са доста. В смисъл, поне може би около 20-тина такива много явни и ясни. Те са като от тези най-така обикновените с игра с коса, т.е. че тя има интерес към нас. Така, да. Точно това сме го виждали. Да. Не само простото отмятане. Отмятането, показването на тази артерия, знаете, при животните, там как се случва, когато едното животно нападне другото. Да. Аз пък си мислих, че това с косата говори за притеснение понякога, когато просто имаш нужда да държиш нещо в ръцете си. Точно това щях да кажа, че нито един сигнал не може да се тълкува сам по себе си като точно такъв. Сигнала винаги трябва да бъде подплатен от състоянието на човека. Самия сигнал, без състоянието отдолу, той няма никакво значение. Това, че жената си е пипнала косата, тя може наистина от притеснение. Това е и жест, който, например, бебетата затова обичат да играят с косите на майките си, защото това ги успокоява. Така че това също е част от нашата природа. Тоест, не може да кажем, ако сега аз просто си правя така с косата, то това означава флирт. Ако това не е подкрепено от ние му казваме сноп сигнали, т.е. състояние, излъчване, поглед, усмивка, движение, още хиляди други поредица от сигнали и от неща, които излъчваме ние към партньора, чак тогава цялата тая съвкупност означава флирт. Това, че някой прави определено движение, само по себе си не означава, че това е така. Това е много неправилно тълкуване на невербалната комуникация като цяло. Това, че някой си е скръстил ръцете, че е затворена позиция. Много често един от сигналите, например, който е за флирт, много често жената си кръстосва ръцете, но тя
има едно такова инстинктивно галене, което може да означава искам да ме приласкаеш, имам нужда от допир. Точно така. И много често ние казваме студено ми е, което е същото. И това, че ръцете са кръстосани, по никакъв начин не означава, че това е защитно поведение. Да. Тоест не комуникири с мен. Кръстосаните ръце могат да сложат акцент върху бюста на дамата. Да, може да сложат акцент върху бюста и това също е една прекрасна позиция, в която може наистина да си сложим акцент върху бюста. Да. Така че да четеш сигнала означава да четеш снопа сигнали. А Добре. не точно определеното движение. Добре, разбрахме се, че така един сигнал никога не е еднозначен сам по себе си, но пък все пак започнахме така да изброяваме някои от сигналите, които може би могат да говорят за флирт, за покана за флирт. Започнахме с така движенията с косата. Какво друго в женското поведение евентуално може да говори за покана към мъжа? Така, има доста сигнали и ние споменаваме така най-явните. Най-основните. Точно така, най-основните. Ами различни такива акценти с ръце по тялото са един много явен сигнал. Да си погали, примерно, крака, Точно така, ръката. да. Много често жените така прави. На деколте това може да го видите много. Да, между другото, да, и аз съм го забелязала. Значи флиртуват. Също така, такива, когато са, например, две жени и започва едно такова галене една с друга, това са такива демонстрации, нали, колко ние сме свободни, как нали, може да си позволим да правим такива неща. Усмивката сигнал ли е? Усмивката е... В природата усмивката какво представлява? В природата усмивката представлява знак за безопасност. Тоест, ти като отидеш при някой, като отидат две животни, като се срещнат, и като се усмихнат, това значи, че едното е безопасно за другото. Усмивката, дали е сигнал, трудно може да се каже. Зависимост от целия език на тялото, от комплекса. Да. Усмивката винаги предразполага, но погледа, жеста, начинът по който се най-сигурния знак, че погледа ето аз съм отворена за теб. Такива коси погледи по-скоро. Поглежда, връща си поглед. Поглежда пак и си връща. Тоест, това е така, един сигурен интерес. Добре, защо много често се получава така едно такова недоразумение? Мъжете разчитат погрешно знаците, биват отблъсквани от жените. Най-често е недоразумение, че мъжете не успяват да разчитат тези знаци. Да. Тоест, постоянно сме свидетели как двама души се харесват и те на съзнателно ниво го отричат. И си казват, не, този човек не ме харесва. Или обратно, не, този човек. А и двамата си показват абсолютно, че се харесват и то страхотно много. Не умеем да комуникираме ли? Къде е проблема? Не умеем да четем. Точно така. Да четем поведението на другия по-скоро. Да. И това пак по някакъв начин е еволютивно заложено, защо жената е много по-наблюдателна. Жената хваща нещата в детайли. Има проучвания, които казват, че, например, една жена, когато отиде в зала, в която има някакво парти, тя за части от секундите буквално, може да разбере по невербалния език на хората, които комуникират, кой с кого е, в каква взаимовръзка са, в момента как много по-голяма част от информацията за присъстващите, тя може да я свали чисто невербално. Ние сме доста по-наблюдателни. Докато на мъжа това му представлява огромно затруднение. Това е една от причините... Горките. Да, това е една от причините, поради която, например, казват, че мъжете много често заглеждали жени, а пък жените не заглеждали мъже. Не е така. Всъщност и ние си заглеждаме. Въпросът е, че мъжа няма това периферно зрение и това опипване на всички детайли едновременно. Той трябва да се обърне и да загледа истински, за да види. И ние умеем да го правим много по-прикрито. Точно така, да. Да доизчерпам, това пак е еволютивно заложено. Ние, жените, сме майки. Какво означава? Ние раждаме дете, което комуникира с нас посредством плача, посредством мимиката на лицето, посредством движения. С емоции. И ние трябва да разчитаме много добре какво това дете изразява, защото това наистина може да е животоспасяващо в един момент. Така че природата ни е направила така, че ние да развием всичките тези качества. Докато при мъжа
Едно голямо мълчание. Ще продължим да си Кому говорим е нужно за флиртовете, свалките и всичко комуникацията между мъжете и жените, но след рекламите по BBT.